При жените от името на Траяна ще участват Йоанна Димитрова, Иляна Илчева, Рени Колева, Деляна Тодорова. При мъжете старозагорци ще бъдат състав Димитър Димитров, Габриел Стаматов, Цветелин Цветков, Красимир Филипов и Динко Митев. Надпреварата в 25-метровия басейн стартира в събота и ще продължи до неделя. Заявка за участие са подали 210 пловци от 21 клуба. Участваме и с по-малки на възраст пловци, но въпреки това имаме амбицията да попадне в първата десятка, сподели един от треньорите в клуба Стефан Вачев.